Дали е камион, дали е снегови. И мисля, че децата са нещо. Защото той, къде е наблягата се тази работа, със сигурност и той има разходи, със сигурност и той има. И той взема на подбирателно такова. Сигурен съм. Защото нищо не че е така се разкара с миналата главна път, но си там това паркинг за птици, той си е вълна. Здравейте, хора! Аз съм Георги Дойков в моята едица от Майнкрафт. Мисля, че е епизод 5 или 6. Не съм сигурен. Да продължаваме. Да видим кой има в чест. Това злато, желязото и лаписа в миналия епизод копах, мисля, и спрях клипа, не знам защо, и продължих да копая извън кадър. И ето откъде събрах това желязо. Като е майош. Das Best hatte noch. Знам защо, но има някакви хора, където ги е срам да харесват клиповете. И според мен престрашете се, няма нищо. Ще стане, ако харесвате клип, независимо на кой е. Но аз казвам това, защото наистина има някои такива хора. Този епизод няма да събирам ферми. Не са безпокойни. Не знам дали казах правилно. Може би в този епизод ще направя няколко ферми, ама едва ли. По-вероятно е да ида в мината. Пишете в коментарите, ако са ви скучни клиповете, може да правя нещо по-съществено и по-готино. В началото е така. После ще видите, че има голяма къща, ферми ще има големи. Може и да си направя грайндер, но ако намеря спауна. По-началните епизоди, казах ви, няма да е много интересно.
се обезопася за тапанарите. Това виждате, че са тапанари сами си падат. Оле, не се разбава. Оле, аз ги бия с пържолата. Имам 5 бро. Имам бъдица. Леле, там долу сме спалнали на бая. Не. Прекалено много изроди има. Тъпичко ли вие? Сега ще освета набързо. Но вижте хора, не знам като ти в мината и се ми се случва да намирам спаунери. И този спаунер ще ни е полезен заради ето това. Ще можем да си правим лъкове, въдици, какви ли не неща. Има книга, gunpowder, пшеница, още пръв, това rotten flesh, на броня. Ще изгрифам често, защото съм бед. Намерих спаунер. Ще го ограда, за да не могат да излизат. Блокче. А ли било? Да видиш ти. Аз ще събера. Мислиш, че ми пука? Как ще я направя? Що пък ли има толкова? Разбира се, то маско. Това винаги ще падна на гради. Това на диаманти, ама винаги на гради. О, кабел, стън. Да, верно, тук имаше наставяване. Добре хора, това е чудо. Винаги номирам спаун. Но по-мисли щеше да бъде на скелет. Както в миналата ми поредица. Не знам защо я спрях, но света някак си ми се изтри. Не знам защо. Щях да продължа, но както казах вече, света ми се изтри, всичко се бъгна, честовете се изпразниха, целият свят се бъгна. Може би за това да почива в мир. Казах вече, спирането на ресурси ще бъде извън кадър. Лава, разбира се. Не да има диаманти до лава. Ще спра тази
има блок. И това. Айрон. После ще го обера. Да се осветим. Да се предпазим от изродите на тъмните тъмници. Тук са бъгна. Тук трябва да бъде. Готово. Но може би грайндера също, както на миналата ми поредица, ще бъде извън кадър. Ой! Нищо няма да казвам. Супер мина си намерих. Поне като играя на този свят, че знам къде има спаунър и къде няма спаунър и къде ще хода и къде няма да хода и къде сега се изгубих. Значи аз бях тук някъде. Да, аз бях долу. Знам се, че бях тук. После се прави някакво стълбище. Само е така. Аз като казах, после и то. После е сега. Камъняци. Направя така. Така се качвам. После така. После има блокче. После пак има блокче. Това ще бъде за този епизод. И